Много кефи. Как просто има някакви такива завои. Какво се случва? Днес решихме да правим нещо малко по-различно. Намираме се в една хижа, която е доста километри над Пловдив. Въртяхме до тук. Качили сме се доста нависоко. Надморска височина мисля, че е над 1,5. Нещо е такова. Взели сме две ендорачки и двете от тях са брутални. Искам да ви представя Propane Spindrift, алуминиева рамка, 29-ка, елка, от най-новите естествено. Колелото е буквално стоково, чисто ново е. И по пътя насам мога да кажа няколко неща. Наистина е много удобно за въртене. Шока има функция за заключване. Получваме директно от там, че окачването е RockShox. Спирачките са Magura MT7. Много спират наистина. На място малко свирят. Това е друг въпрос. Дисковете също са Magura. Колелото разполага с 12 скоростна система, като плочата отпред е 32 зъба. Кара се с клипсове естествено, за да може въртенето и спускането да са по-безпроблемни. С окачване за страшно агресивно каране, въпреки че е с ендуро касета. То всъщност си е за агресивно ендуро, просто може да се направи за даунхил с тази геометрия на рамката. Каплите, както казахме, са 29. Каплите са Newman, карат се с инсърти и стоково идва с две гуми Magic Mary. Мисля, че единственото, което е правилно точно по това колело е просто слагането на калника. Друго нищо не сме пипали, с хидравлично колче естествено, за да може въртенето да ни е доста по-лесно. Мисля, че за това няма какво да кажем повече. Време е да идем да го покараме. Колелото, което ще е зад мен през цялото време е Vitus Summit 23-та година. Предният триъгълник на рамката е карбонов, задния е алуминиев. Тук в качването шока имаме X2. Скоростната система на това колело на Vitus е 1/12, като и на двете колела са SRAM от до. Тук спирачките са малко по-интересни. Апаратите също са Magura като на Spindrift, но лосчетата са Shimano XT. Много хора започнаха да си карат така смесени спирачки. Има доста добри отзиви като цяло от тях. Разтягаме се малко да не контузим нещо и отиваме на пътеката да видим двете колела как са. Той ще е зад мен и също така ще снима, така че ще има доста готини ъгли. Започваме. След като разбрахте горе-долу какви са колелата, директно се фърляме. Сега сме на хижа Здравец. Трябва да стигнем до някакво село, до Пловдив. Евентуално, ако намерим пътя, понеже за първи път пускаме тази пътека и двамата и нямаме никаква идея къде отиваме. Така че ще дадем всичко от себе си да не се изгубим и да се върнем в Пловдив. На мен малко ми скърцат спирачките на пропенчето, но това не е проблем. Много интересни корени има тук, нищо не виждам обаче. Тук излизаме на някаква дърварска, бе. Значи въртим някъде от 5 минути. Трябва да се пада сега отдясно. Ето я. Свалям си дропърчето. Тук някъде трябва да влезем в пътеката. Оп. Това трябва да е. Топ. Някакъв скок. Ха! Тук е нов камбър. Какво се случва? Тук един гап има сега. Какво става сега с тази пътека? Гапче. Yo, what the fuck?
Готина е много. Чай се повозим сега. Това пропенче особено някакво супер комфортно се чувствам на него. Брат, какво се случва? Какво става тук? Оле, брат, ти пътеката. Виж къде продължава. Много кефи. Как просто има някакви такива завои. Яко! Накъде съм? Брат! Ти отца! Бах ти яката пътека. Оле, взема ми свири задната спирач. Пак някакви дропове. Давай, давай. И какво става, брат? Аз как да мина от тук? Сега на къде сме? Оле, оле, оле. Да, аз тук нямаме много. Сега хубаво, че имаме едно дропърче. Почваме да въртим нагоре. Това как ще го качваме, бе? Не, тук слизам. Бутаме малко нагоре, има изкачване в пътеката. И ще видим къде ще излезем и почваме надолу да караме. Ето, стигнахме. Някакви... Какво става тук? Някакви каманаци. Това е тази лудата пътека, бе. Сега ще има някакъв много отскок тук. Аз ти казвам. Жив ли се? Опа! Жив ли се? Да, аз това как да го фана, бе? Футкайте! Ти са те скочил, мен! Опа! Надолу? Брат, виж през какво слезнахме, бе? Давай. Сега стигнахме до някакви равни пътеки. Пропенчето се държи страшно добре. Аз направо си карам седналото тук. Къде сме? Цар Калоян. Мисля. Най-надолу. Ай. Ай. Може да спираш. Мануел. Котка. Опа. Виж какви скоти неща. И това.
майко. Да, карам също за първи път, той е карал. Дай му. Какви с тия магистрали, брат. Какъв беше това олимпийски скок, бе? След това олимпийско представяне пускаме тази пътечка. Какво става тук? Бале, Катерин. Маре, това на камера, не знам кога, беше много стръмно. И е много опасно. Видя ли щупаната дъска? Аз прескочих половината мост. Викам, това сега взема да го закача, да се чупи. Оп! О! Не е на тук. Какво направи, бе? Това паркира в клоните. Аре, дай му. Дай, че ще бусна. Какво е това дърво, бе? Само в Марково. Твоето кормило мина. Това не го само да мина. Ай, Макс. Не мога не. Брат, не, такива дървета много мраза. Това не е хуманно. Някакво дърво се чупа рамото, брат, тай бягай. Седнало е много забавно, бе. Мале! Това не знам дали го видя. Каква е тази вътрешната линия? Някаква пръчка ме изпраска. Тук пуста се. Пак изкачване. Получи сме с ендуро касети, ей. Къде бе? Чакай, бе. Чай, че аз не разбрах какво стана, аз мисля, че надолу. Не, но тук сме. Накъде, ла? Тук някакви деца има, бе. Май няма, бе. Дай от тия стълби. Трябваше през онова да дропнем отдясно. Днес със сигурност беше едно доста изморително каране. Със сигурност за цената, на която се предлага този пропен, си струва 100%. Колелцето наистина е 10 от 10. Може би единственото нещо бяха накладките, където леко ме издразни, но всичко друго беше наистина много добре. Първият линк долу е инстаграма, споделяйте това с приятел задължително, така ни помагате супер много. Абонирайте се, ако още не сте, и ви чакам на следващото видео.
Чао!